Здравейте, приятели! Днес получих моята френелова леща на MBTFU 18 Pro с специални многоцветни ефекти. Ето, виждате как я получавам. Страхотно опакована. Това е капачката на обектива, който е 50 мм. Така изглежда самата френелова леща. И в момента може да видите как е поставен на моето импулсно осветление Godox AD600. Това са многоцветните лещи, които получих. 5 на цвят с пръстен за поставяне към самия обектив. А ето е най-интересната част. Самите алуминиеви формички, 25 на брой, с много интересни различни изображения. С тази специална доставка се слагат на специално гнездо и виждате резултатът. Тук е нужно да фокусираме изображението. След фокусиране на изображението виждате просто уникална картинка. Това е друга формичка с добавен цвят. Още една формичка с друг цвят. Това е моята френелова леща и нямам търпение да я изпробвам на следващата си фотосесия.